си хубава булка за сина си. Водеше ме ръката Божия. Енки, благодаря ти, че дойде. Познавам сина ти и булката от деца. Как да не им дойде на сватбата? Хубава двойка са. Какво става с сина ти, Иисус? Върви по Божията пътека. Станал е равин. Учител. Иисус идва, както обеща. И не е сам. С него са Симон Петър, Андрей и Филип. Вече всички са тук и можем да започваме. Дай още вино. Искат вино, господарю. Стига да е, до кога ще чакам? Дайте ми вино. Нали каза, че си купил вино за всички? Ами, не знам какво е станало, но свърши. Явно не си купил достатъчно, нали? Не е възможно. Ей, слуша се, но как ще празнуваме без вино? Исусе, помогни им. Помогни ми, ти си изпратен да ни спасиш. Исусе, помогни им. Донеси ми една от онези делби. Но, господарю, те са пълни с вода. Донеси я. Дай на госта да пие. Не бях справедлив с теб. Обикновено първо се сервира най-доброто вино, пък после, като се напият гостите, им поднасяш лошото. Ти направи обратното. Никога не съм пил толкова хубаво вино. Извинете. Да. Може ли малко хляб? Разбира се. Малко закъсня, нали? Наблюдателен си. Навсякъде ли си носиш бързопа? Вътре ми е одеялото за спане. И купичката за хранене. И защо ги носиш? Защото пътувам от град на град. Постоянно ли? Постоянно. Ами тези? Те с теб ли пътуват? Да. Следват ме където и да отида. Аз съм Андрей, а това е Иван. Бяхме при Иоанн и той ни каза, че ти си спасителя. Каза, че той ще се оттегли, за да станеш ти по-велик. Казвам ти, че сред хората не може да има по-велик от Иоанн. Въпреки това и най-малкият от Царството Божие е по-велик от него. Трябва да вървим, приятелю. Какво искате? Къде отиваш, равине? Елате с мен и ще видите. Имам малка нива и лозе. Трябва да храня жена и деца, но не мога да работя. Помогни ми. Ти си изпратен да ни спасиш. Кой казва това? Видът ти го казва. Стани и върви на лозето си. Царството Божие е близо. С краката. Усещам ги. Благодаря ти, господарю. Ти си спасителя. Ще те следвам до царството ти, където и да е то. Остани при жена си, у дома си. Просто промени живота си. Махни се от царството на греха. Живей правен. И най-вече обичай Бога и ближния си. Смилете се на бедния човек. Как можем да ти помогнем? Не съм виждал такъв блясък. Ти си силен, здрав, мъдър. Идваш отдалеч. Имаш ли лек за болката, която ме изгаря отвътре? Ние не сме вичители, приятели. Но сте богати. Не богатството, а знанието е важно. Благодаря ти. Ти търсиш кой да те излекува. Но никой не може да ти помогне. Моли се, синко. Твоят глас по-лесно ще стигне до него от моя. Само той може да ти прати спасение. Мина време, откакто Иисус започна да проповядва Словото Божие. Проповядва в синагогите и говори за приближаващото Царство Божие. Много хора му вярват и го следват. Те идват от всякъде. От Галилея, от Декаполис и отвъд Йордан.
Исус често ги пита: какво искате? Защо вървите след мен? Искаме да те слушаме, отговаряли те. Искаме да те послушаме поне няколко дни, защото словата ти са истинни. Наричали го равен, което значи учител. След смъртта на Йоан Кръстител, неговите ученици отиват при Исус. Сред тях са Андрей, братът на Симон Петър. Той разказва на Симон Петър за Исус. Казва му: намерихме Спасителя, както предрече Йоан. И незабавно го завежда при Исус. Друг ученик, на име Филип, казва на Натаниел: намерихме оня, за когото говорят Моисей и пророците. И Исус, сина на Йосиф от Назарет. Всички искат да го видят, да го чуят и да бъдат благословени от него. Разбито сърце. Милост, Господи, пречисти ме. Разкайваш ли се? Съгреших пред Бога и пред семейството си. Господ ще се смили над теб. Разкай се и заживей нов живот. Какво ще правим? Ще отидем ли при него? Нямам никакво намерение да си раздавам ризите, нито пък богатството си. Когато Бог говори през човешките уста, думите му често са неясни. Но след време идва просветление. Обичай Бога и ближния си. Царството Божие е близо.